Миналия ден си взех ето това. И сега някои от вас ще си кажат, какво прави това? Ами, винаги съм се кефил, когато влезна на някой стрим и видя, че има качество, хубаво качество на камерата. В момента използвам Logitech C920, но благодарение на ето това нещо, което си взех миналия ден, дигаме качеството мега много. Така, по принцип, има още някакви неща, които трябва да донастроя, за да изглежда максимално добре, евентуално и с фокуса да се поиграе още малко, но разликата между това и това е огромна. Ще ми трябва малко време да свикна да гледам горната камера, но Game changer. Отлагам да си взема такова нещо, което реално е като Capture Card, обаче не баш една идея, доста по-бюджетно. Видео рекординг стриминг стик USB plug. Отлагам да си взема такова нещо от мега много време. Отлагам да си го взема от буквално не знам. Бях разбрал за това нещо преди 4 години може би. И от тогава да си взема. Още бях с старата камера, с DSLR-а. За напред, най-вероятно вече няма да виждаме това гадно качество, което да, не е най-доброто, не е най-гадното, някакво средно е, но това е един път просто. Отделно като барна още малко настройки, отделно ако си поиграе с осветлението малко и ако добавя още малко осветление, да кажем, ще стане топ. Тогава, ако искате да превърнете камерата си от това в това, то всъщност не може да си превърнете камерата. Реално отделна камера да е. Но ако имате DSLR или просто камера, която искате да използвате за веб камера, това е вашето нещо. Game changer. Буквално изглежда в пъти по-готино. И мога да си зумвам, ако искам. Мога да... Много неща мога да правя като цяло. Но смятам, че в момента изглежда много добре. Сравнение с това. Да, просто двете не може да ги сравняваме. Това е веб камера за 200 лева максимум. Нямам спомен за колко съм взел. Това е камера за над 1000 лева. 1000 кусур. 2000 даже може би. Бомба. Много съм доволен от покупката си, няма да лъжа.